Хербицидът Пантера на Ариста Life Science е вашето решение за контрол на житни плевели в слънчоглед. Пантера е изключително толерантен към културата. Негови основни предимства са гъвкавост на приложението, продължителен ефект и икономическа ефективност. Нашата фирма е най-големият доставчик на вегетационни хербициди за борба срещу житни плевели в редица земеделски култури. Представям ви Пантера, един изключително ефективен хербицид, утвърден при 45 култури в над 40 страни по света, за борба срещу всички житни плевели, в това число балур, троскот и ливадна власапка. Има продължително действие и задържа до 2 месеца прорастването на плевелите. Пантера е икономически изгоден и сигурен хербицид при слънчоглед. Пантера за пореден път стана балурицид номер 1 и за 2015 година. За чисти площи от слънчоглед сега търсете Пантера от дистрибуторите на Ариста България.